Ситуацията е следната. В петък миналата седмица приключиха дейностите по умъртвяване и загробване на животните в свинекомплекса Николово. В понеделник приключиха същите аналогичните дейности в свинекомплекса в Бръшен. Свинекомплекса Голямо Враново, умъртвяването и загробването започна в събота, продължава и към момента. Всеки свинекомплекс има специфика, структура, местата за загробване са различни, на различно отстояние. Техниката, която е ангажирана в тия процеси, също е различна, така че процесите текат с различна динамика. Продължават към момента, около 3000 са животните до вчера, които са умъртвени и загробени на определената площадка за свинекомплекс Голямо Враново говоря. След приключване на умъртвяването на животните се провежда огнищна дезинфекция. След това, както споменаха и собствениците на обектите, има почистване и измиване. Заключителна дезинфекция. След тази заключителна дезинфекция, вече по схема, която е утвърдена в плана за борба с това заболяване, след това следва поетапно зареждане на населване на самите обекти по схема, която да изключи повторно навлизане на заболяването и да предпази съответно обекта от същата ситуация. Бавен е процеса, до 6 месеца отнема. И той зависи от това какво е напрежението на вируса в околната среда. За да се пристъпи към такова населване, коментирали сме и с самите собственици, трябва да се намали напрежението и да го няма вируса в окружаващата среда. Каквито са и мерките, които се предприемат в момента, както знаете, има заповед на министъра на земеделие и храни от 20 км зона около свинекомплексите да бъдат ликвидирани възприемчивите животни. Какви компенсации за загробване и дезинфекция са предвидени от държавата за тези три свинекомплекса? Съгласно наредба, която е предвидена в случая, се изготвя акт за обезщетение, но това става след приключване на умъртвяването на животните. Прави се експертна оценка и се изчисляват съответните обезщетения. Завършихме унищожаването на животните и тяхното загробване. В момента днеска завършваме по трупната яма работите, които там да може да се загробят животните да се завърши. Прибираме техниката и продължаваме работа в свинекомплекса с дезинфекции, чистени, миения, работи, които следват след унищожаването на животните. Фураж унищожава ли се също? Значи фуража в момента, този, който го имахме наличен, го изхранихме на животните, няма да унищожаваме фураж. Да и то вече зависи от организацията, която се направим на местно ниво в свинекомплекса. Зависи от нас вече колко бързо ще успеем да измием качествено, да почистим, да дезинфекцираме. Значи това са вече процеси, които в процеса на работа се уточнят. Времена, периоди. Сега в момента почваме. След определен време ще имаме някаква визия. В момента работим, още нещата не са изчистени, така че завършват се протоколи, описи, оценки, така че имаме доста работа още. Терените не са избрани, разбира се, на случайен принцип. С заповед на кмета бе организирана комисия. Бяха направени запитвания към басейнова дирекция, БАБХ, РИОСВ. В комисията участваха техни представители. Имаме гаранцията, конкретно за подпочвените води, от басейнова дирекция, че няма екологична опасност. По отношение на охраната? По отношение на охраната, на първия терен, където вече е приключила работа, е ограден и има съответните табели. Там, където в момента още продължава? Там, където в момента продължава, полицията охранява терена, където се работи. Продължават дейностите и са взети съответните мерки за безопасност. Докато се направи оградата, живата охрана продължава. Мерките, които се изпълняват към момента на територията на област Русия във всички общини от областта, са аналогични и разпоредени още в същия месец юли, месец август 2018 година. Тогава се говореше и даже до момента преди навлизане на заболяването, преди един месец, на всички епизодични комисии, на всички срещи, които провеждахме с заинтересованите лица, се коментираше, че тия мерки са прекалени, рестриктивни и много прибързани. Заболяването го няма и те не трябва да се налагат. В момента, в който заболяването навлезе, вече се смени полемиката и мерките станаха
закъснели и ненавременни. Започна едно говорене сега за териториите на две области или за Северно-Южна България, сякаш са Северно-Южна Америка. Виждате, разстоянията са толкова малки, забравянето е толкова контактно, предава се изключително бързо и този скрит период, който има от до 20 дни, заблуждава всички. Видимо, животните изглеждат здрави, а те всъщност вече са преносители на вируса и това налага намаляване на популацията в личните стопанства и около индустриалните ферми. Няма друг начин да справим с заболяването, освен умъртвяване, намаляване на възприемчивите животни около тия територии.